Георги Български, настоятел на фондация Атанас Буров и основател и съорганизатор на лятното училище инвестиции. Здравейте! Радвам се, че се присъединявате към нас. Драго ми е. Тази година лятното училище беше на тема инвестиции. Кои бяха акцентите в програмата и кои теми събудиха най-голям интерес сред участниците? Да, това е действително 10-то юбилейно издание на нашето лятно училище по инвестиции. Ще си позволя първо да благодаря на всички, които го подкрепиха, най-вече всеотдайните лектори, партньори, спонсори. Без тях нямаше да е факт. Красимира Паунина, която запретна ръкави да свърши цялата организаторска работа. Поздравления. Бяхме в много тежка ситуация предвид коронавирус. Аз съм много щастлив, че в рамките на 48 часа успяхме чрез публикация в LinkedIn да допълним бюджета, липсващ за провеждането на лятното училище, тъй като, разбирате, няма как да настаняваме студентите по няколко човека в стая. Това причини допълнителни разходи. Наши бивши стипендианти от първите години реагираха мигновено, подкрепиха инициативата. Все повече хора вярват в каузата финансово образование и това нас ни държи мотивирани допълнително. Програмата става все по-популярна и разпознаваема като професионално обучение от бизнеса за бъдещите кадри на бизнеса. Разглеждаме реални казуси в реална среда. Темите бяха, разбира се, core темата е анализ на финансови инструменти, value и behavioral investing, top-down анализи. Продължаваме с една много важна тема за развиващите се пазари. Това е корпоративното управление. Студентите се обучават в рамките на един ден да работят с Bloomberg терминал, да анализират също така потенциални измами в финансови отчети. Една много интересна тема. Тази година добавихме и една много нова тема – програмиране с Python. Това е един програмен език, който навлиза изключително агресивно в света на финансите. Както и добавихме нещо странно, но изключително полезно и много високо оценено – йога практика за релакс, така че в деня преди защитата на казусите, отборите да научат техники, с които да могат да контролират стреса и да направят перфектни презентации. А каква е равносметката за 10-те години, в които провеждате лятното училище на фондация Буров? Да, наистина дълго време. Правим впечатление, че има все повече много добре подготвени участници, кандидати. Това се личи още с входните есета. Правим също така впечатление, че те имат все по-високи изисквания към нашата организация и дават изключително конструктивна обратна връзка за това какво може да бъде подобрено. Разбира се, ние с Краси се стараем всяка година да актуализираме програмата, да подобряваме нещата, но ето и след 10 години има какво още да научим. Ние сме изключително благодарни на такъв вид критика. Това, което може би трябва да кажа, че нашата програма постоянно еволюира през годините и се доближава максимално до нуждите на инвестиционния сектор, не само в България, бих казал на световно ниво. Материал, който ние отразяваме, част от обхвата на изпитния материал за CFA изпитите и добавяме практически неща. Как се променят поколенията, които имат интерес към финансите? Какви са вашите наблюдения? Споменахте това, че стават по-взискателни към програмата, че в есетата им също се наблюдава промяна. Факт. Наистина тази година за пръв път аз съм изключително критичен при четенето на есетата. Ние правим и проверки за плагиатстване, но тази година трябва да ви споделя, за мен беше изключителна изненада. Нямаше нито един скъсан кандидат. Първо, темите, по които се готвят есета, са изключително сложни теми от практиката. Това не са теми, които ги има в учебниците. В чест на истината, най-ниската оценка, която поставихме на есе, беше 4. Нямахме нито един скъсан кандидат и това ни принуди да
бяхме в ситуация, в която трябваше да избираме да дадем ли шанс на всички или да изберем кандидатите с най-добри оценки. И все пак решихме да предоставим няколко стипендии допълнително, за да можем да дадем шанс на всички тези млади хора, които демонстрираха завидни познания в сфери, в които съвременни сфери, сферата на инвестициите на изключително високо ниво. За нас беше изключително приятно и възнаграждение за труда, който положихме, да имаме насреща такава пълноценна аудитория, която попива изключително бързо материала и може да го приложи в практиката. Аз много често от вашето студио съм критикувал българските вузове за слабите програми по финанси и по инвестиции, но трябва да ви кажа, че тази година забелязваме изключителен прогрес. Имаме много добри кандидати, които примерно пристигат от Икономическия университет във Варна, бившия ВИНС. Невероятна изненада, приятна изненада за нас. Имат много по-добри дигитални умения. Демонстрират наистина интерес, задълбочен интерес към допълнителни знания и познания. Радвам се, че споменавате образованието, висшето образование, защото преди 4 години коментирахте в нашия ефир, че продукцията на финансовото образование у нас е 99,99% брак, като останалите имат сравнително ограничени ресурси за качествена литература, чрез която да се обучават или да придобиват професионални сертификати. За тези 4 години променила ли се към по-добро картината, поне осезаемо, или едва сега започват първите стъпки? Има промяна, тя е видима. Аз ще ви дам конкретен пример. Въпросите, които правим така като куиз в началото на сесиите, са доста задълбочени, изискват доста задълбочени познания. Тази година имаше един студент, невероятно добро впечатление прави, който нямаше въпрос, на който да не може да отговори. Като шеф на машина общо взето отговаряше. И аз дори стигнал там да го помоля да довърши лекцията. Това беше невероятно впечатление. Има промяна, може да е в една малка част от нашите стипендианти, но наистина виждаме някаква промяна и аз съм много щастлив, че докато преди 4 години бяхме увесили носи, се чудихме дали въобще има смисъл да почваме от азбуката. Сега виждаме едни хора, които са готови да моделират в Excel след първия ден и произвеждат наистина изключително, как да кажа, професионален подход имат към работата на финансовия анализатор. Хора, които сега завършват висшето си образование. Това е много впечатляващо. Промяна има и тя е позитивна. Каква е професионалната реализация на студентите, минали през училището? Какво показват резултатите през годините? Смея да кажа, че не се сещам за наши стипендианти, които да не са получили отлични кариерни възможности. В края на всяка програма ние имаме срещи с потенциални работодатели. За съжаление, тази година тя беше твърде ограничена предвид мерките, които бяхме взели за епидемиологичните мерки, които бяхме взели. Обучението се провеждаше почти на открито на една огромна тераса. Завършването пак беше на открито. Радваме се, че времето ни позволи това да се случи. И една част, разбира се, заминават за други държави. Факт е, че не успява всеки път. И аз все по-често критикувам колеги от бизнеса, че те не успяват да задържат много качествени кадри, в които всички ние сме инвестирали страшно много време, за да ги развием, но такива са икономическите правила. Защо смятате така, българския финансов пазар не може да задържи тези таланти? Факт е, има няколко причини. Разбира се, по никакъв начин това не е упрек към колегите. Ситуацията е такава. Много колеги от инвестиционния сектор първо виждат, че така се задава, може би, една нова сериозна криза и започват да преструктурират екипите си. Също така в България бизнесът е доста по-малък
като размер спрямо бизнесите в по-развитите и по-големите икономики. И така се получава едно отваряне на ножицата на очаквания и на възможности. Очакванията са кандидатите за инвестиционни позиции да бъдат, да кажем, CFA charter holders или когато е в сферата на риска, да притежават цен в сферата на риска. Това е една огромна инвестиция, която всеки един кандидат за работа, експерт, трябва да направи във време и в средства. И на практика, когато започне позиция, която не му позволява да има return on investment достатъчно добър за това, което той е инвестирал в себе си като експертиза, като познания, да, нормално е да търси по-добра реализация. Все пак на пазара на труда демонстрираш някакви умения, след това ако някой не ги оцени или ако други оцени по-добре, естествено търсиш по-добра реализация. Тоест има една пропаст, която се създава и нали, по-подготвените хора успяват да се реализират при по-добри условия, които обикновено са навън. Това може би е основната причина. А кои международни обучителни програми в областта на финансите отварят най-много врати за професионална реализация, след като бъдат преминати? Стана въпрос за CFA. Да, това наистина е една огромна тема. Всяка една от програмите има свой профил. CFA е програма, която е изключително подходяща за финансови анализатори и портфолио менеджери. Програмата Financial Risk Manager е за хора, които специализират в сферата на риска. Има още една програма, която е така доста непозната в развиващите се пазари. Тя се казва CAIA, Chartered Alternative Investment Analyst, и нейният фокус е върху алтернативни инвестиции. Там са всичко, което не са акции и облигации на практика, е засегнато задълбочено в тази програма. Разбира се, докато такива инструменти няма масово разпознаваеми в развиващите се пазари, няма как да има и търсене на такива специалисти, пак казвам, в развиващите се държави. За пример, водещи държави са по брой чартърхолдери, чартърхолдери в Европа са Великобритания, Люксембург, неочудващо, Швейцария, разбира се, за САЩ, Сингапур, по подразбиране те са водещи. Докато CFA програмата стана масово разпространена и разпознаваема и в развиващите се пазари. И определено тя отваря врати, поне, как да кажа, за интервю. Оттам нататък зависи от личните качества на кандидатите. А интересуват ли се младите хора у нас от инвестиране и търговия на финансовите пазари като източник на доходи? Знаем, че на Запад това е изключително популярно. У нас все още витае мантрата, че българина най-много обича да инвестира в имоти. Сега, темата е много интересна. Факта, че България механизмите за трансмисия на капитали в икономиката са недостатъчно развити и нормално, сравнително млада икономика, но факт, българите като цяло предпочитаме тухлата и върта. Правим впечатление всъщност, че тази година имахме 4 участници от 14, които заявиха, че отдавна имат интерес, имат собствени портфели и правят инвестиции на пазари, което мен много приятно ме изненада и доста си говорихме за техните стратегии, какви знания имат, за да ги правят. Мисля, че има едно пренасочване на интересите и да се надяваме, че след 10-20 години тези хора ще успеят да влияят като цяло на културата на инвестиране в България, защото тогава те ще са хората, които ще взимат ключовите решения и като наши наследници и ще има, как да кажа, и прогрес в сферата на другия трансмисионен механизъм – пазарите. Много благодаря, Георги, за този коментар. Пожелавам още много години напред да си говорим за успехите на лятното училище на фондацията Атанас Буров.
Искрено се надявам да е така и да имаме отлични наследници, които да продължат нашето дело. Много благодаря още веднъж. Това беше Георги Български, настоятел на фондацията Насборов, с коментар за лятното училище на фондацията, което тази година проведе 10-то си юбилейно издание.